Ja, auch, oder? Prost da. Batschnuss. Danke, hat die Maschine. Brennt, glücklich. To jest dla tego klucze. Woda. To jest to, co bym bał. Zbieram 5 diamentów. Tam. I schód. Това тук пише 6 часа фул, за 6 часа получавате фул резервуар. По принцип, тук може да спечелите 6 часа фул резервуар или от съндъците. Точно така давате изход на изход. Колеки не е бляк. Изход. Направя го двата пъти. Thank you.
Фирма на карта в 2.39 в 2.15 секунди. Ех, 9. Тъй пътам това игра много. Качваме левела. Супер. Там кога открихме, това ще е жаль златен синдекс със сигурност. Thank you.
Thank you.
Истории, надеюсь.